Тиховската тройца, аз обаче ще покажа така един изпълнител, който ще ни разкаже малко повече за своя стил на обличане, за своите нови проекти и още нещо. Нека да видим искрата сега. Кажи ми, по какво ново работиш? Работим по няколко нови неща. В ролята си на музикален продуцент участвах в новия албум на Миро Мироглед. Правил съм една трета от песните заедно с него. Също така по албум на Дара Екимова. И отделно от това съм направил 5 трака за себе си, които предстои тепърва да пусна. Как решаваш коя песен да запазиш за себе си и коя да дадеш на другите? И казваш ли си тази е по-хубава, тя ще си е за мен? Не ми се е случвало да ги смесвам двете неща. Гледам да са достатъчно ярко разделени. Самия стил, който аз изпълнявам е по-прибран, по-сериозен, по-меланхоличен на моменти. А това е, може би, не толкова търсен ефект в музиката. Повечето хора искат да направят поп звучене, което да е подходящо за радио, телевизия. Аз знам, че съм в между поп и нишов артист. Има много песни, които сами аз знам, че ще станат големи хитове още преди да сме ги пуснали, по които съм работил за други артисти, но пак не би ги пуснал аз. Просто не се връзват с моят бранд Искрата. Ти ми спомена, че вече мислиш за излизане на твоята музика извън границите на България. Как ще се случи това? От известно време насам работим по въпроса, свързваме се с чуждестранни компании, музикални. Участвам в няколко songwriting camps. Също така се свързваме с по-индипендент артисти, американски и европейски. Според мен е много важно да си повярваме повече българските музиканти, изпълнители, музикални продуценти, че можем да правим тези смели крачки напред. Има вече доста хубави български парчета на английски език, за които имаше интерес в чужбина. Така че смятам, че трябва всички здраво да натискаме. Както румънците направиха преди, може би, 15 години, когато пробиха на световната сцена, да направим също и ние. Ти си един от изпълнителите с най-ярък личен стил и ми се искаше да те попитам как решаваш какво да обличаш от предния ден, знаеш ли, или всичко е един артистичен хаос? Да го наречем един артистичен порив. Всеки ден преди да изляза, противно на очакваното, много импулсивно и бързо решавам какво да облека. В много редки случаи зациклям и тотално не мога да избера. Имам си някои малки лични правила за стайлинг, понеже гледам да се обличам по-минималистично. Нося по 2 цвята, обикновено 1-2 цвята с разни акценти. Така че си имам разни ориентири, по които да следвам, но общо взето много интуитивно се обличам. Разкажи ми за голямата ти страст по парфюмите. Породи се може би преди 3 години. И от тогава съм на вълни, в които се боря да не си купувам нов парфюм на всеки 2 седмици. А така в момента имам един рафт с колекция и се опитам да спра. В какво се изразява? В това, че постоянно ми харесва да усещам нови аромати, да чета какъв им е състава, след което да помирисам отделни нотки от тях, дали ще са флорални, плодови, гурме, ледър или няма значение, и да мога да ги разпознавам в парфюмна композиция. Също така, в един период опитах се да намеря колкото може повече книги на български и английски, прочетох всичко, което намерих. И сега съм някъде по средата, успокоен горе-долу. А имаш ли си странни ритуали с парфюмите, понеже някои хора, например, се пръскат преди да легнат да си спят, други пък се пръскат преди да седнат да работят вкъщи за настроение? Да правят черни магии. Е, и това сигурно. Не, странни ритуали нямам. Когато съм вкъщи, много често пръскам по 4-5 различни аромата и през деня ги помирисвам, за да знам как се държат, защото всеки парфюм има горе-долу 3 етапа, които усещаш връхни нотки, сърцевина и база. И така си ги изучавам. Иначе съобразявам се според повода. Има парфюми, които са много агресивни и ако отидеш на някое място, цялото помещение те усеща. Така че се съобразявам според повода да не съм твърде настъпателен от към аромат, защото някой може да не го одобрява. Но пък на мен ми харесва да човек да бъде с хубаво ухание. Това е още едно сетиво. Нали, ние виждаме човек, другото сетиво е мирис. Много индипендент мислене имаше този човек. Аз, Никол, че само преди да кажеш, искам да кажа, че Искрата може да има нова професия. Знаете ли, това е много рядко срещни хора, така наречения нос. Така наречения нос, който наистина мирише различни аромати и дава оценки. Наистина много му се зарадвах за това, което казва, защото повечето от нас имат, айде да не е хоби, някаква страст към нещо. Той почти на професионално ниво е изучил нещата. Почел всичко, което има, и аз въобще харесвам
такива неща, които са свързани с сетивата. Харесвам хора, които разбират от вина, ама в детайли, могат да ти имаме с теб такива приятели, могат да ти разкажат всичко за дадено вино, да те накарат да се усетиш нотка, аромати. По същия начин той говореше за парфюмите. Много му се радвам. Така, обаче пък не съм съгласен с това другото, което каза накрая, нали, за аромата, дето хората да се съобразяват. Искам да ви кажа, на мене преди, понеже аз съм изключително моногамен в парфюма си, ползвам един единствен парфюм от момента, в който той излезе на пазара. Грешка. Трябва да сменяш. Но не искаш да опиташ нещо друго, бе. Ето е грешката, не съм аз. Айде, Николче. Така, да ви кажа. Какво се случи? Не се изкушавам, защото обожавам моя парфюм. Какво ли си се днес? Не се пълче. Та, мисълта ми е, че твоя парфюм... Никола, бе, моля тебе, почивай, не си почивай толкова, че да не може от теб нищо друго да се случва. Тук страстите се охладиха. Да, Даре, моля те, продължи, ще укрутим. А за какво говорихме? За любимия ти парфюм. За любимия парфюм. А, да. Но аз казах, че е грешка да е само един. Не е грешка да е само един парфюм. Защо? Тогава, когато излезе този парфюм в България, нямаше почти никой такъв парфюм. Аз го имах заради познанството си с едни хора. И в момента, в който той се появи на пазара, аз отидох в един магазин, където се продават много парфюми в мол. Влязох вътре, продавачката дойде и каза, познахме, че сте в магазина. Казвам, по какво? И те казаха, по парфюма. И само ти не го ползваш. Тогава го ползвах само аз. Ако парфюма спре да се произвежда в този вариант, който си го имал, няма как да съм имал. Когато парфюма спре да се произвежда, аз вече съм някъде 2-3 метра. Аз искам да ви кажа една, може би, непопулярна теза. Не знам какво ще помислите. На мен винаги моите гаджета са ми купували парфюмите. Аз не си спомням кога не съм си купувал парфюм, защото за мен най-важно е как ще ухая на човека до мен. Той така не че ме души най-много. А колко романтично. Не много романтично. Не е банално, нали? За тези, които си приготвят вечер дрехите за сутринта, завиждам им, аз не мога, аз съм спрямо настроението. А обаче Жорката трябва да си приготви по 2 чифта дрехи, като ще седи до мен. Да, защото Никол Станкова ще опропасти едните. Имам и едно кафе, така че внимавай. И другото, както всички знаете, аромата е... Юли от Кутия. Да. Аромата е... Още ли говориш, Петърка? Онова, което мъж ми там, бе, гад мръсна. Да. Онова, което връща спомените най-силно, най-бързо се връща спомените. И до ден днеш, като помириша парфюма на жена ми на първата и среща, на първата и среща... Ей, баба, съм! Ей, баба, съм!